превозвачи търсят съдействие от държавата заради транспортните блокади на граничен пункт Видин. Километрични колони от тежки камиони се образуват всеки дневно от българска страна на Дунав мост 2. Защо се случва това и какво е решението според транспортния бранш? Въпрос към Биляна Борисова. Добър ден. И към момента опашката от тежкотоварни автомобили посока Дунав мост 2 и Румъния е около 6 км. На денонощие тук през моста минават около 2000 тежкотоварни превозни средства. Причината за дългите опашки са няколко. Едната, която казват шофьорите, е интензивния трафик и бавната обработка на документите според тях. И другата, според шофьорите и шофьорския бранш, е този буферен паркинг, който ви показваме в момента, който е изграден от преди седмица и се оказва, че освен да облегчи шофьорите, по думите им забавя допълнително тяхното преминаване през границата, защото всички, освен да се редят преди Дунав мост 2, трябва да преминат през буферния паркинг тук, да стоят и да изчакват и отново по техни думи им се налага да чакат по 20 часа на паркинга, за да могат да излязат границата ни. Дали ще има решение след днешната среща в Вътрешното министерство и какво ще бъде то, ние ще проследим. Сега съм се наредил преди един час, но въпросът е колко ще чакам на паркинга. Ще трябва да влезете в буферния парк. А трябва. Там каква е организация? Не знам, не съм още минавал, но от колеги чувам, че е трагедия. Защо? Чакаш 5-6 часа да влезнеш в паркинг и там от 15 нагоре. Не се знае колко ще чакаш вътре. От тук нататък, като гледам опашката, до вечера или до нощеска. Кога според вас ще минете границата? Може би през нощта.